Здравейте хора, в днешното видео аз ще си взема отново Brawl Pass-а, но този път нормалния. И както виждате, сега ще си го взема. Отиваме тук в Brawl Pass-а. И сега ще си го взема на 3, 2, готово хора! Взех си Brawl Pass-а, както виждате, и тук обаче съм си отключил няколко нива. Защото отключил съм си няколко нива, защото както виждате, обаче плюсчето не мога да го цъкам, защото не е Brawl Pass плюс, а е нормалния. Но това пак стига. Аз нарочно си бях оставил нивата отдолу, си ги оставих да си ги отключа, за да може да такова, но малко ще анбоксвам. И това беше за сега. Взех си Brawl Pass-а и както виждате, чакайте да видим нещо. Да, както виждате, обаче може да получа един скин. И сега това, което ще направя е ще взема много или... мой приятел ме инвайти. Добре. Чакай, ако... Добре, ще пробвам... гадост не маста. Чакай видя, аз май мога да си апгрейдна и... Мога ли да го апгрейдна? Добре, мога да апгрейдна и му. Чакай. Чакайте на него да му изберем друг. Я вземи Лили, брат. Окей. Това е един мой приятел, дето може би сте го виждали в едно мое видео, но може и да не сте. Той е про на Brawl Stars, нека. Окей, човек, чакай. Това е Mortal Kombat. Добре, брат, чакай. Чакай, не, чакай. Не! Шут! Чакай точно. Окей, брат. С това загубихме, ама нищо. Чакайте, че помислих, че не записвам. Отдайте, аз взема Едгар. Дайте тогава, ако е на трио, ще взема му. Дайте. Това така да. Някъде към 12 часа ще тръгна. Аз си помислих, че не записвам. Кажи ми как това ще е възможно. Мислех, че не записвам как съм си взел Brawl Pass.
Не, чакай. Годзила бъс. О, аз ли останах? Добре. Ей, брат, нямаш как. Пет, 4, 3, ай бе, Бошко, моля те. О, мам, о, не, по дяволите. Анджел, бягай, Анджел. Брат, моля ти се, бягай. И гадост. Нищо, ай. Аз пак взема му. Но той па се реджай. Нищо, ай. Аз обаче ще продължа на трио шоу. Ето. Чакайте да видим нещо. Значи, аз само мога да си взема и Brawl Pass Plus. И ще ми излезе даже по-ефтино, защото съм си взел нормалния. Поне така пише. Аз вече си взех. Няма да... Аз ще игра с му. Ей. Не. Без пайп. Взема... О, брат, той има Годзила бъс. Браво е, Бошко. Ай, дай, Реджи. Аз него го взех наскоро по принцип, обаче... Просто... Аз тия дни изобщо не играех Brawl Stars. Ако се замислите, тия дни не съм играл, ама изобщо Brawl Stars. Защото просто ми беше скучно, ама реши да се завърна. Добре, браво, айди, брат. Взех и квест, браво, бе. Окей, взех квест, дайте да отворим. О, имам кредит. Брат, пак ли си офлайн? О, той ще ми звъни. Ма не мога ти вдигна, брат. Ай, бе, брат. Може би няма да играем, защото той и без това не се такова. Окей,
Буквално той изстрелва 3 куршума, ама аз си мисля, че изстрелва 5. Не знам. Много прилича и на Дарио. Ако се замислите. Прилича на Дарио и Рико много. Окей. И отново сме първи. Бата, и съм ми каже, че се инвайтиш много. Не знам, брат. Ай, ще играм с някой друг. Чай. Да видим кой обаче. Бегито. Аз Бегито много го харесвам нещо. It's gonna be a sweet ride. Брат, аз нямам ли Исуса? О, не, тук ме хванах. Аз осъзнах, че аз съм единствен, който е оцелял. Great. Time for more humiliation. Всъщност, дайте да играем на... Да на Джем Граб. Брат, да бе. Ей, са. Ева ме, бе, Бошко. Ай. О, брат. Много ма дразни. Ева, ей! Фуш! Добре. Те кога станаха 6. Последния гаджет се активира. Да, бе, то даже не ми го активира. Ей! Добре, браво, ай. Дай, мачкай. Мачки ги! Бегите ми тука, ей! О, не, водят ми, водят. Уш! Чакай, бе. О, за малко ръце. Ей! Оу, не, брат, не мога, не. Давай, знам. Ай, да, убия, бе. Моля ти си, убия. Оф. Не, брат, аз няма така. Отново. Няма така. Всъщност, чакай. Дай.
Окей, бе. Ай, бе. Ай, бе. Как ме убиха толкова бързо? Хора, пишете в коментарите дали съм нуб. Защото буквално, ако си мислите, личи. Даже не знам колко купи съм. Да, брат, то скуйка. Ей! Браво, Амбър. Изяде го. Благодаря. Ай, бе. Добре, айде, водим ги, айде. Само да не умира никой страхът. Окей. Аз викам, но само да не умира никой, аз умрях. Брат, защо изобщо го направих? Не, те не смачка. Взимам скуйка и после ще измачка. Брате, са, направо ще ги смажа. Не подсмажане ще измажа. Ей, салат. Почвам ги. Ей, сега и почвам. Ей, ще ви се не знае. Ай, още. Добре, браво, това е първката ги води. Само да не я убият. Нищо, дай взима. Окей. Чакайте, че не мога много да гледам. Бе, амбърката се пази според мен е по-добре да гледам. Брат му, о, не. 4, 3, 2, 1, 0. И това обаче мисля да е видеото, хора. Абонирайте се за канала. Удряйте лайка. А сега, айде, чао!